Okay, Google. What time is it? It's 5:13 p.m. Tell me about the weather. Right now in Vidin it's 16 degrees and sunny. Today, it'll be clear, with a forecasted high of 17 and a low of 6. By the way, this device is set to do not disturb mode. Okay, Google. Play music. Okay, music on Spotify. Here you go. Скочих в Дунав. В любимия ми Дунав. Това не ме отказа до водата обаче. Далечната 93-та. И отидохме с приятели да се къпем. Играхме на една игра, повтори, какво ще направи той пред тебе и така. Затичах се, спочих и чупих си шиен преслен, два. Така съм вече 27 години. Придвижвам се с електрическа количка. Кръста не ме държи, краката не ме държат. По класификацията на държавата съм с ТЕЛК 100% с чужда помощ. Личната помощ в България е много относително, има ли и няма ли. Защото личната помощ означава ти да имаш човек с увреждане, да има възможност да ползва лични асистенти толкова, колкото има нужда. В България това го няма. В България има лична помощ, колкото и отпусне държавата и колко е милостива държавата. Аз участвам от 10 години в разработването на закон за лична помощ. По-точно ние го направихме преди 10 години. Една група от хора с увреждания. И след това разчитахме, че за тия 10 години държавата ще приеме закона, ще направи дребните промени, но няма да промени философията на личната помощ. В момента можем да кажем, че има закон за лична помощ, но аз нямам лична помощ. Аз все още ползвам баща ми за асистент, майка ми за асистент и приятели, когато имам нужда. Има бутафория в политиките за хора с увреждане. Защото закона е гласуван, а реално не покрива индивидуалните нужди на всеки един. Ние сме общо едно стадо, което ще ползваш толкова часове и точка по въпроса. Хората с увреждане имат нужда от качествена индивидуална оценка спрямо техните собствени нужди. Защото в момента това не се случва. Има методика на държавата, която определя как да се оценяват индивидуалните нужди на хората с увреждания. Има така формулирани въпроси, че по никакъв начин не може да се изведе нуждата. Ще се изведе типа увреждане. И те държавата си го класифицирали в 4 групи. Ниска степен, средна степен, висока и пълна нужда от лична помощ. И на база на тези 4 групи ти получаваш от толкова до толкова часов. Реалистично е да се направи индивидуална оценка. Въпросът е методиката да бъде променена. Водещо ще бъде индивидуалността и ще бъде по-трудно за чиновниците
да обработват документите. Защото в момента ние сме в едни 4 групи и точка по въпроса. На Запад нещата са по-различни, защото там водещо е индивидуалната оценка. И то се прави така, че се измерва качествено и след това количествено колко часа чужда помощ имаш. Миналата година, в септември месец, подам си документи за индивидуална оценка. Тегля си формуляра от сайта на Министерството. Започвам да попълвам, защото има една част, която е така наречената самооценка, в която има групирани въпроси. Групирани са по теми. Да кажем, лична хигиена, общуване. Можеш ли сам да си измиеш зъбите? Можеш ли сам да си платиш сметките? И много интересно, попълвам си аз самооценката, отивам, подавам си документите в социалните грижи и процедурата е такава, че трябва да дойдат социални работници да направят обратна проверка, един вид, да видят дали правилно съм се оценил. И аз съм написал в самооценката, че мога да си плата сам битовите сметки. И тя ме гледа и вика, ама вие не можете да си ги платите. Викам, защо? Ами, вие не можете да отидете до касата и не можете сам да се справите без асистент. Викам, извинявайте, аз от 10 години ги плащам през интернет. И отговора беше, ама добре, де-факто вие имате нужда от асистент. Викам, не, нямам нужда от асистент. Имам нужда от асистент за други неща. Но не и за това. Аз мога да си го плата електронно. Какъв е проблема? Мога и го правя. Ама вижте сега, аз ще коригирам въпроса ви тук, защото ви имате нужда от асистент за това нещо. И така ще получите и повече часове. И наистина го промени. Аз де-факто не мога да отида до касата в енергото или в ВИК-то да си плата сам битовите сметки, но мога през интернет, във века на съвременните технологии, си го плащам и го правя. Мой колега на Запад прави следното. В рамките на един месец се оценява сам и следва се. Аз виждам, че на мен един ден ми отнема 2 часа, един ден ми отнема 1 час. Усреднено са около час и половина. И записвам в индивидуалната оценка. Аз имам нужда от асистент час и половина всяка сутрин или през сутрин, или един път в седмицата, или 3 пъти в седмицата. Правя си такава самооценка и го пиша. Така се прави самооценка. Независимо от това, аз дали съм първа група, дали съм втора група, дали съм чужда помощ или съм без чужда помощ. Това е следствие на едни политики от 30 години, а сигурно и повече, които поставят хората с увреждания в ролята на обект на получаване на политика, а не на субект. В момента ситуацията каква е? Обикновено асистентите са роднини и по никакъв начин няма независимостта, която се случва. Семейната зависимост е също толкова голяма, колкото и институционалната зависимост в големите институции в България. Нормално е семейството да се грижи. Нормално е естествено. Сестра ми е сестра и тя винаги ще е такава. Майка ми и баща ми винаги ще ми бъдат родители. Но аз имам нуждата от това да излезна, да се разхода сам или с моя асистент. Още повече идва един период, в който ти вече нямаш родители. Нямаш роднини. Тогава става много зле ситуацията. Turn off the TV. Okay, turning off the TV. Thank you. Happy to help. Okay, Google. What is the weather today?